грабнаме това, че програмата беше доста разнообразна, различни технологии, доста навътре се изучаваха самите предмети, които имахме. И определено това ме грабна. Натоварената програма, това, че не изучаваме нещата отгоре-отгоре, всичко в детайли. И това, мисля, че ми помага доста в работата ми в момента. И софтуер ми изгради една дисциплина в мен. Както научен, както за самото обучение, така и за самата работна установка. Това да... как да се абстрахирам от всичко, да се... как да го кажа... да се съсредоточа в самата работа, да уча по-бързо, да се адаптирам бързо към нещата, защото това е доста важно в една работна установка. Бих казал да не се колебаят, имат доста какво да научат. Определено не е загуба на време и наистина проектите и работата там е доста близка, каквато е и в работната среда.